на новия. И ви му викаме. Викам чик-чик-чирик. Ви? Да. Как викаш на гълба? Чик-чирик? Ви. Ви. Чирик на връченцата. И за него има песен. А какво си дрънкаш тук в... Хиляда парчета са. Има синтезатора в колела. Маша. И на хармоника свириш? И не хармоника, по-голям няма. То развалена на трета. И пак 1000 пъти. Но на една трета пак свириш. Да, този да е. А ти си фен на Рамбо? Рамбо, ма как кажа? Силвестър Сталон. Да, ще така. Той 63 години изглежда както на първата серия, Рамбо. И така, че на 63 години млад човек се Ясно. там. Добре, За какво се бориш в този живот? за сега в момента Да. оцеляване. Иначе там телевизията съм направил студио по специални ефекти. Сериозно? Абсолютно. В БНТ-то? Да. През доста години обаче още сте студио. Ама сега не те искат за специални ефекти. Не знам, ще видим. Имаше един, който си отиде, който не ме искаше да ме върне. Той умря. Скараха за шевата, умря. Да виж какво, един прави интервю и ми изгуби 2 часа. Не, аз няма да ти изгубя никакви чувства, това е. Да. Защото ако искаш да прави интервю, извън работното ми време. Тук не. Добре. Чичо, няма да ти викам дядо, как се кажеш? Аз съм блаженият. Блаженият? Да. Аз съм Петър просто. Първо, как се казваш? Николай съм. Николай, здрасти Николай. Аз съм Петър, тръпна ми. Чакай се, сега че аз задължих така, аз с пълно с очите съм за. А той не знам дали знаеш, той играе. Така оставам. Няма да ти снимам в очите, така го оставам, за да чуя какво казваш, да. Вчера един циганин ми го доказва, циганин, че ние сме станали, говоря за нашето, за вас номерите, нямам представа, гледам какво става. Просто гледам, се кръстя, аз не съм набожен. Не си ли набожен? Аз съм комунист, съм бивши. Как ще бъда набожен бит? И за такива глупости не вярвам. Това, което го видях с очите си вчера, 57 години. И се го така. Съм виждал. Никъде и предполагам, че никъде по света. Ще ни споделиш какво си видял вчера, че така те е разочаровало? Първо, легнал съм на пазара. Да. Стана ми лошо. Да, жега. Сега пия, вчера не бях пил. Клуб, краката, ставам, жена, сайка и мъж полицай, Бог. Аз това е Б. На Б. Б. Дай си документите. Викам, ако няма. Като нямаш, ще те проверим. Къде ще ме проверим? Б. Б. Я не ми дръж такъв тон. Викам, знаеш кого говорите? Лично тон. А той те е ритнал вече. Издритаха ме по краката и жената и мъжа. Ужас. Полицайка с тия, не хора. Кубинките, да. Кубинки. Те не са и кубинки. Те кубинките бяха къде по-хубаво. Аз съм нещастни, скъдно. И? И какво ти направиха в последствие? Чакай сега. Дай си го, викам, няма ти дам. Ето, да стоя на личната карта и гледам. Цак. Ти нямаш, викам, право, викам, законно. Ти ще виж, вика, какво право има. Луп, угаза. И аз паднах на пол. В този момент обаче, слушам. Група цигани. Я вика, оставите човека, бе. Как ще го риташ тук? На полицайите циганите се казали? Да, скачат. Как ще го риташ, бе? Какво спеше, вика, тук? Пиян, ама той пиян, бе. Пиян, не е твоя работа, бе. Отива и вика да го виж бандитите. Той му каза, цигани. Обетоха се като насрани, качиха се от полицейска кола, да стана 15 метра. Аз гледам, да ти кажа, аз не мога да повярвам. Извинявам, аз не разбрах. Циганите са дошли и са защитили ли? Ама те стоят на 5-6 метра на група. Да, група, да. Те там на пазара стоят на група. И са те защитили? Бе, да, бе, му като на полицаи с 4 човека. Как ще риташ? И това не мога да повярваш, нали? Аз не мога да повярвам. И се прекръсва, аз съм оболен. се прекръсти. Как се казваш първо? Кали. Каля? Каля, да.
Галя, здрасти, Галя. Откъде идваш, Галя? Аз не. Да, откъде? Добричка. От Добруджа? Да. Ей, какво правиш тук? Може да съм семейство. В София. Да. Чудесно. Да. Това е много хубаво. 3-годишна дъщеря. Накъде отиваш, Галя? Принципно, накъде отиваш сега? В София ли си, смисъл? И отиваш при мъжа си, при децата си. Ясно. Галя, моля да те питам, за какво се бориш в живота? По принцип, да. Да имам всички подслонни, такива храна. Подслони храна. Както всеки, мисля, за най-важното. Подслонни хляб. Мога ли да те питам някои лични въпроси? Това с ръцете, как се е получило? Аз съм родена. Ти си? Родена съм малко така. От малка си така, Получавам дори и пенсия. за това нещо. Не ти пречи? Не. Ти си свикнала. Свикнала, да. Браво, Галя, браво. Трябва да се бориш с живота, няма значение какъв е, нали, животът. Много правилно, много правилно. Но ти си щастлива, Галя, нали? Животът може да не ти е поднесъл най-хубавото нещо, но ти си щастлива. Радвам се за тебе много. И важното, че имаш и подслон и семейство.